Айде! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gary. Happy birthday to you. Гери вече официално си на 10. Да. О, ние сме да гори. Хайде. Желаеш ли? Аз само тук. Кой е официално на 9? Още някой официално на 9? Сега всички тук. 12. Елачи, чакайте. Не, официално 13. Чакайте, чакайте. Чакайте, още не е дошла. Нали са... Айде.